Нашия лайф се променя постоянно, защото официалния лайф трябваше да го преместиме, не тръгна по някаква причина и сега пуснахме нов лайф в същия канал. Надявам се всички да са се преориентирали към него. Тук сме знаем за какво сме тук, с най-видните лютояди. Ванката, Граховски, шампион за 23-та. Ици тук, който знаем, че си е тотален шампион винаги на нашите сърца. И разбира се, шампиона на България. Ники, който е тук да мачка днес. Така, нека да питаме хората. Първо, виждат ли ни? Дайте някакъв знак в чата тук. Дайте знак, че ни гледате в момента, за да знаем дали си хабиме силите и енергията, защото човека ще изяде 100 каролини след малко. Никой не види малко тъпо ще стане. Имаме ли някакъв сигнал? Да, имаме сигнал, който ни гледат. Добре, какво правиме? Да обясним какво правиме. Ние сме тук днеска. Минил тук, ако искаш да ни хванеш всичките. Тук сме днеска, за да направим една неофициална тренировка на Ники, който иска да се пробва другия месец, тук във фермата на 12, за сега сме фиксирали датата, да бие световните рекорди. Тоест, няколко световни рекорда. Днеска сме тук да разберем каква му е силата, защото знаем, че той има сила, но не знаем точно каква е. Той самия не знае каква му е силата. И сме тук да разберем всъщност днеска каква му е силата. Ники, ти какво ще кажеш? Каква ти е силата според тебе? Ами, ще видим след малко. Сега, ще се боря за 3 рекорда. Два от които са за бързина, много скоростно ядене на огромни чушки. Ето виждате колко са големи. Да, тук е също така е момента да кажем, че много от рекордите, които тук сме написали няколко рекорда, които сме извадили, повечето са на Майк Джак, който всички познавате от нашия Чили Фест миналата година и от, разбира се, изявите му в интернет. Повечето му рекорди са по брой Каролина Рипъри изядени, но има Каролина Рипъри ето толкова, такива като нашите, когато сезона е гаден. Има Каролина Рипъри като ето тези зверове, които от тебе измерихме една 20 грамова чушка. 20 грамова чушка. Така че това е много условно. Той бил изял 100 Каролина Рипъри, ама от кои точно не се знае. Затова имаме днеска една везна, чисто нова, калибрирана, с която ще мериме грамажи. Защото ние сме професионалисти. И т.е. тук няма място за, нали, изял съм 100 Каролини, ама колко тежки, нали? Ние ще работиме и в грамаж, ще работиме и в бройки, така че да сме подсигурени. Така че днес имаме 100 Каролина Рипъри. Това са едни наги, които Ванката и Ицето могат да си бъцкат като семки, докато си пият спрайчето. Чакаме и Таринка, нашата шампионка, която, разбира се, като всяка една дама, закъснява стилно. Ще пробваме 3 рекорда. Имаме 100 Каролини, които Ники ще се пробва да смачка в някакво време. Пускаме време и по времето на този 1 час ще се пробваме да биеме 2 други рекорда. Единият рекорд е 120 грама. Рекорд за колко време беше? За 1 минута. За 1 минута Грегори Фостер, американец, е направил такъв рекорд 120 грама Каролина Рипър за 1 минута. Нашата цел, която си поставяме, е 140 грама. 140 грама за 1 минута. Това са 11 чушки. Ето тези. Ще ги измерим пред камерата. Ще ги измерим пред камерата. И това, което правиме е стартираме с тия 140 грама, Ники ги мачка и отмерваме времето и Ники продължава да си яде към следващия рекорд, а следващия рекорд е 25 рипъра. Това ли беше? 25 рипъра за 4 минути, 36 секунди и 26 пупни на Майк Джак. Точно. Като тук имаме 11, тук имаме още 14 рипъра. Така, искам обаче да запишем общото тегло на тия 25 чушки, Ники, защото пък, както казахме, Майк Джак хубаво си ги сметна в бройки. Ще измерим абсолютно всичките чушки. Така, везната е замолена, боляна. 0. И измерваме всичко. 141 грама. Това е за първия рекорд. 140 грама за първия рекорд. Също запиши да го има документирано. Записвам си го. Да, първия рекорд 140
следващия рекорд, който е 25. Зануляваме 0. Продължаваме с още... Много птичкат. 153. 153 грама. Така. Така, сега обаче, знаеш какво ми? Искам да измерим общото тегло на 100 каролина риба. Така, понеже сме ги отделили вече тези, ще ги събереме. Взимаме тарата, изчакай малко. Вземаме тарата на това и присипваме тези. Така, снимай долу. Ето тук. Взели сме тарата на този съд и присипваме тези. Тук има 75 каролина риба. 813 рипъра. Грама. Грама. Карам. Даринка, къде си? Много ти хубава роклята, браво. Благодаря. Ами поборете вие нещо, аз една химикалка да си взема. Така. 75 каролина рипъра. Тук са първите 11, които са 140 грама. И тук са следващите 14, които са за втория рекорд. Много не се объркате. Така. След малко пускаме хронометъра и почваме да засичаме. И аз почвам да ги мачкам. Браво! Затова сме дошли. Много съм щастлив, че дойдохте да ме подкрепите. Винаги. Бате, аз като видях ти как минаваш през тия неща и после как по 3-4 часа въобще не даваш никакви знаци, разбрах, че ти трябва да се бориш за големи неща. Благодаря. Наистина решил съм да завладеем европейската и световната сцена. Така, извинявайте, приятелчета, може ли само да повторим? Общото тегло на 853 грама с 53 с 75. Плюс 140 грама са първите. 140 Плюс 153 са следващите 14. Значи, първо мачкам 140, после продължавам с 153 грама и накрая се довършвам с 853 грама. Така, това прави 6, 14, Кило 146 грама. кило 46 грама. 140. 1 килограм 146 грама Каролина Рипър. Добре? Браво! Интересно, освен да му пожелаем успех на Ники. Айде, Ники! Браво! Чакайте. Сега, тук е много важно да кажем две неща. Това събитие и събитието, което ще се осъществи следващия месец, нямаше да бъде възможно без подкрепата, разбира се, на нашите партньори Sprite, които ни помогнаха и миналата година, и тази година застават изцяло зад лютата сцена в България и ще подкрепят и това събитие, и нашия Чили Фест, който е през октомври. Така че ще чуем за нашите приятели Sprite. Дали са ни спрайчета, освежавайте се, защото знаем, че жегата води до горещо и трябва да се освежаваме с спрайчето. Така че благодарим на нашите партньори, благодарим на цялата тази публика, зад вас 1000 хора, които са зад редовете. И благодарим на Ники, който тази седмица сме тук да правим тази тренировка. Другата седмица сме в Румъния на най-якия грил фест, да покажем на румънците какво става и въобще. Те изобщо не знаят дори за какво става дума. Но ние сме там с Ники да им покажем. Така че, момчета, сега не знам, кой ще играе хронометъра? Само за общия. Май аз се бях нагърбил с тази задача. Казваш ми, Къде ми почте едно? Ти го държиш. 2-1 и ми стартираш Дай тогава, само за да... Ники, как се чувстваш, приятелю? Притеснен съм малко, но пък и съм супер мотивиран. Супер мотивиран съм. Смятам, че съм способен да го направя. И така. Добре, хапнал ли си днеска? Ще си говорим после, но... Хапнах малко, но... Имаш ли някакъв специален метод за подготовка? Имам си една специална тренировка. Няколко дена преди състезание, преди такова нещо.
Намалявам доста пържена храна, подправки, неща, които ми дразнат черния дроб. Това по обратното на Майк Джак, който яде пържени картофи на деня и банани, човек. Пържени картофи и банани. Не знам. Бананите, да, поемат така, те са мазнички. Не знам, снимахте ли тук трофеите на Ники? Защото тази година ще се окичи с още няколко такива. League of Fire, ако ни гледате, League of Fire, friends, we're here. Иван, Дарина, Христо, these are the guys you're gonna see on the main stage in October. През октомври те всички хора ще са на голямата сцена. Ванка, как си, приятелю? Чувствам се прекрасно, даже в момента точно тази седмица съм без люто, без подправки, без сол. Какво ти става, болен ли си? Не. Специфична медитация ще правя, която изисква просто чистота. Ванката, който всъщност миналата година на Чили Феста разказа на хората как да си изграждат толеранция към лютото. Ако някой го интересува, пак да се обърне към него, хляб въздух, разбира се, или да заповяда на нашия Чили Фест, който тази година, Ванка, нали пак ще им покажем какво става? Пак. Даже без да се напълвам, ще го подкрепям Ники да ги изяде всички. Супер! Това е нашия панел, съдийски панел, по-скоро фенски панел, хората, които са тук да подкрепиме Ники, защото си трябва подкрепа. Знаете всички на голямата сцена, когато се гори, се бориш и шега и всичко, тази подкрепа на публиката е много важна. Ице, какво ще кажеш ти? Искам да му пожелая успех, аз вярвам в него. Яли сме не един и два пъти заедно, знам възможностите му. Няма да е последно? Надявам се да ги надскочи. Успех! А нашата нова звезда, ето изгря миналата година, Даринка, какво ще каже? Аз какво мога да кажа, освен че много се радвам да съм част от всичко това. Чакам с нетърпение с Ники да седнем отново на една сцена октомври месец на феста. Сега сме тук, тримата, да го подкрепим и да му пожелаем просто, както ги виждаме тези чушки, така да направим магически номери и да се изпарят. Аз ще ви кажа моето първо впечатление от Ники, когато преди няколко години бяхме на Питико и се срещахме, правихме люто надяждане и той се появи от никъде, в смисъл никъде, буквално, защото аз познавам, нали, хората, които обикновено ядат люто и се появяват. Появи се от никъде, изяде 13 каролини. Тогава, когато не се ядеше Каролина Рипър, в смисъл тогава състезанията бяха някой взе 3-4, вау. Нали, той се дойде, появи се и това, което ме впечатли е, че остана след това, аз го наблюдавах с детето на рамото и си обикаляше, пиеше си пиричка, хапваше си не. Нали, знаем всички какво се случва, това е след като надяждане, хората изчезват, всеки отиде се справя с тази болка, но не и то сфера. И тогава много ме впечатли и се надявам и днеска да си пиеме биричката до по-късно, днеска залът е прекрасен след всички тия рекорди. Добре, какво? Да пристъпваме към същинската част. Няма време вече за бърборене. Снимачния екип, нещо имате ли към мене забележка, да се дърпам, да се таковам? Сега, какво се случва? Ники ще си седне там. Първите два рекорда ще са интензивни, ще ги засечеме и после си го оставяме на хронометър да си прави какво си прави. Ние ще си говорим само, че няма да сядам. С нашия панел ще си говорим. Бъди както искаш, ако искаш и на челна стойка, бъди, няма никакво значение. Така че хронометър вада. Един момент, Ванка, искаш нещо говориш, докато си настроя тук? Айде. Той си има микрофон. Нищо, той един е за... За хората, които не знаят, по принцип, повечето люти чушки, които се ядат, са до 2000 сповила. Тези чушки са 100-200 пъти по-люти всяка и са... Да. 2 милиона и между милион и 800 хиляди, 2 милиона и 200 хиляди сковила. Да, човекът тук се готви да направи нещо, което е абсолютно извън човешките граници. Той има голямо предимство пред другите, защото чувства по друг начин нещата и може по този начин да се съревновава с най-добрите в света и да издържи, стига да тренира, т.е. това е само първия опит, може да има още много, аз съм сигурен, че той може да стигне до най-големите върхове. Благодаря, Ванка. И му го желаем наистина и тази година. Много е важно за вашата подкрепа. Тази година е годината на Ники и въобще и на нашата люта сцена, която от мижатурка се развихва, вече сме много напред с материала. Мисля, смея да твърдя. Спрачето е само да го дразни. Няма право да консумира нищо по време на състезанието. Спираме хронометъра, когато се изплези, това означава, че той е погълнал това, което консумира.
И продължаваме напред. Така, да обобщиме, стартираме в момента, оставяме времето да си върви, като засичаме междинки. Първата междинка ще бъде на колко секунди бяха? На една минута. 11 чушки, 140 грама. 11 чушки, 140 грама 140 грама ги Това са засичаме, като е готов, ги засичаме и продължаваме към 25 чушки да видим за колко време ще засичаме. Другите 14. И после оставяме хронометъра да си върви напред, докато Ники свърши тия 100 Каролина Рипъри. Така че отмерваме 0-0. Окей. Това всичко е неофициално, всичко ще бъде официализирано на нашия рекорд през юли, така че хора, ако нещо сбъркаме, простете ни. Окей, готови ли сме? Да! Разбира се. Чушките горе, Ники! Давай! 3, 2, 1, let's go! Eat that chilies! Eat that chili! Браво, браво! Давай, Звяре. добре се Набивай. справиш. Звяре! Можеш. 7 секунди, 8, 9. Браво. Имаш време, човек. Много добре. 14 секунди. Просто изчезват за норматив. Ти изчезват за норматив, хора, ако не знаете какво е това, една такава чушка ще има да ядете един месец. Един месец не ми мърда. Днес 35 секунди, Ники. И аз ви кажам честно, сега такава сушена Каролинка се хапам 2-3 пъти. в момента ни показва как прави магията си и ги кара да изчезват. 45 секунди. Абсолютна магия. 10 секунди имаш, Ники. Можеш, да. Браво, 9, браво. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей, нищо. Много близко. добре. Давай. Добре. Давай. Продължаваме за втори рекорд. Действай се също. Действаме си със същото темпо. Продължаваме за втори рекорд. Спокойно. Екстра си. Нищо не е назор. В смисъл, идеални сме. Така, втория какво беше? 25 За около чушки. 4 минути там. Да. Той си го взе този рекорд. Почти си го взе, една чушка му остана. Нали беха 120, а не 20. Да, тя е 140 грама, така че тук има грама. потенциал, за този рекорд има потенциал. Точно. Затова сме тук Браво. да разберем каква му е Браво. силата. Знаем, че има сила, тук сме да разберем коя е. Ники, ти не се чувствай длъжен да говориш с нас, защото ти влезе в кривата гърба, става лошо. Фокусирай се и... Така че си действай. Така, минута... 2 минути сме до тук, имаш още 2 минути на разположение. В момента работим над втори рекорд. Ванка, какви си първите впечатления? Първите ми впечатления са, че успя да ги смачка много бързо и тия големи камбеи по принцип на нормален човек, те му се подмятат по гърлото, закачат му неща, нали, той успя да ги вземе без да се запъва особено. Значи това с самия обем на чушката е голям проблем при преглъщане и при издъпване и при редица такива моменти. И можеш много лесно да получиш рефлекс по връщането, защото тя ти закача места, дето не си свикнал. Бери, знаеш какво им прави впечатление? Че като си поставиш много високи цели, тия дребните цели въобще изчезват. В смисъл, ние се впечатлявахме от 10-12 Каролина Рипъри. Той в момента е сигурно вече над 20 и нещо. Да. Вече това е незначително. Но дори тия 40 Каролини в момента ще са незначителни на фона на тия 100, които си е поставил за цел. И същевременно лицето му остава изцяло спокойно. Абсолютно. Все едно не яде тези чушки и те изобщо не са люти. Абсолютно спокоен, Ники. Имаш още една минута на разположение да бием втория рекорд, приятелю. Колко чушки имаш тук? Абе имаш. Прецени, ако прецениш, че няма смисъл, не дай да си даваш зор и си продължавай към стотачката. По-готино място да правиш люто надяждане от... Велико! От музея на лютите чушки, човек, това е велико. Музея на чушките, времето Музея на чудесно. чушките. Ники ще бъде увековечен, ще му направим восъчна фигура. Абсолютно. Добре, наближаваме 4 минути. Браво, Ники, давай. Много добре. Добре си. Да, спазваш много добре. Доста изяде вече. Ники е изял доста, има 4 чушки, което означава, че той е на 21-та Каролина Рипър в момента, Браво. на 22-та Каролина Рипър в момента. Ванка,
И то какви гиганти. И ние не сме яли по толкова. Не бе, ма ти гледай размера само на тия чушки. Аз помня колко време ги ядох на Европейското първенство. Бяха точно такива камби. Всичките. Нали, такива пак огромни, дълги, какви бяха, какъв беше този вид, Dragon's Breath и така нататък. 4,20. Страшна мъка, 50 минути 10 секунди за втория рекорд имаме. Браво, Ники, браво. Супер си. Продължаваме същия. Окей, втория рекорд, не го минахме, нищо. Ма пак една чушка има. Нищо. Пак и миналия беше на една чушка и сега е на една чушка. Да вървим на косо. Така, сега спокойно вървиме си за трети, който е, пак казвам, ние не сме тук да биеме рекорди. Браво, Ники! Браво! Не сме тук да биеме рекорди в момента, тук сме да видим какви са силите на този шампион. Ето го, хронометър е тук и оставаме да си цъка. Ти каза за Италия ли? Къде беше? На Риети? Не, бях в Лондон. На Уиндзър? Да, на Уиндзър. И се събрахме там 10 чушко атлета. Значи това беше феноменално състезание, защото повечето състезания трябва да завършат със скоростен рунд. Обаче така се получи, че никой не щеше да стане от масата и те се чудиха още какви изненади да ни дадат. И ни даваха някакви люти сосове с изключително люти екстракти. До финала просто ядох и като видях Джанкарло как ги мачка, викам не. Няма да го правя, няма смисъл. Ама ти това и миналата година на състезанието тук, ти като го видя Ники как ги мачка, викаш няма смисъл да се пъне. Да, защото аз обичам да ги правя нещата с лекота, но това вече прехвърли всякаква лекота. А тук на сцената миналата година, като дадоха един сос Hellfire, който беше с 4 вида люто, различни видове, горчица, чушки, чесън. Значи така се газирахме всичките, аз просто го видях, чувах коремите на хората до мене. Да, между другото тук доста големи имена гръмнаха. Гръмнаха половината. Ако не се лъжа, половината гръмнаха точно на соса. Половината гръмнаха на соса. Като кажеш големи чушки, Даринка се върна от Холандия тази година, участваше на Амстердамския чили, на Дъч Чили Феста и стана трета. Да, трета. Браво! Браво на Даринка и сподели с нас пак за големите чушки. Я разкажи малко. Да, благодаря. Точно това искам да споделя, че аз страдах точно с това. Размера на чушките наистина има значение, колкото и да не ми се иска да го казваме. Много е тежко, когато хванеш една чушка и тя се окаже като домат в ръката ти. Ти просто не знаеш откъде да започнеш. Наистина е много... Особено с твоя размер, Даринка. Да, и размера на моя стомах, нали? Както знаем, да се хваля с голям капацитет и уста. То трябва да разтвориш уста за това. Със сигурност доста тренировки се изискват, за да свикнеш като цяло да ядеш такива чушки. Да, много са големи. Аз един приятел бяхме сега в Берлин на Чили Феста и Майк Джак се излезе с някакво много смело изказване, че ще се пробва да изяде 200 калории на рибори за един час. Съответно не успя, разбира се, изяда 86, но моят приятел, който беше с мене, Чаво, каза, аз не мога да изям 80 ягоди за един час. Дори тук не говорим за капсицина, тук говорим за чисто физически дъвкането и поглъщането на нещо. А пък това нещо в случая, хора, това нещо, този човек, който си ги мачка като... Този човек си ги мачка като бомбонки. Но най-сериозната люта чушка Каролина Рипър, която е, вижте и размера само, така че... Не знам какво да кажа. Ники, как си, приятелю? Окей. Тук имаме един скрит вентилатор, който в момента... Не ще го прилежа към тебе. Това е единственото, което го спасява. Не знам дали не е да направи обратен. Няма, идеално. Имаш кофа долу. Пак напомняме, че нищо не е задължително. Всичко тук е да си тестваме нашите граници и нашите възможности, защото за хората, които не знаят защо го правиме ние, и ние самите не знаем защо го правим. Просто има нещо, което е много магическо, да си буташ собствените граници и собствените лимити и да надминеш това, което си постигнал. Моя първи спомен беше много тежък, с екстрактни преживявания, които завършиха с 7-часов
седене в една стая, затворен, топло студено, кофе, сладоледи, млека и влизам в подробности. Твоите, Ванка, най-тежки какви бяха? Помня, че ми каза, че като се върна от Уинзър, че там си лежал на една поляна, говорил си с духовете. Значи, това първо беше сигурно 8 пъти над количествата, които бях ял, като люти чушки, сосове, капсаициново съдържание. И отидох, изчаках да свърши състезанието и след това отидох в тревата до езерцето, мирно и кротко да си посрещна тъгата, да. И пиех доста вода с идеята да мога да повърна, защото Шахина ми беше казала, това е рекордьорката сред жените, беше ми казала, че по-добре да се повръща. Нашата приятелка UK Chill Queen, Шахина Ласи. Shahina, if you're watching, darling, we're here, we miss you, and we can't wait to see you in October. And I hope you support as well, Nikki, because Ivan is, you know, telling us about his experience in Windsor, and now he's going to be telling next week about his experience in Chili Hills, and next week with this guy we're going to Romania. Така ли? Като легнах в тревата и пих известно време вода с сачуански пипер, който е електрик също като лютото, за да ме предизвика, нали, нещата. И след малко вече ми се да повръща и като се изповръщах и ми намаца капака на стомаха. И след малко влезах в един такъв... целият бях изпълнен с електричество, легнах в тревата и съм така... Хората на фестивала друго са си мислили и със сигурно не са си мислили, че това от люти чушки. Не, никой не ме виждаше, аз отидох там да не се притесняват хората, защото исках да си живея. Да, това е за което говорех по-рано, че след такива състезания и чаленджи обикновено си търсиме някъде леговини, защото котките, когато умират, просто не ги виждаш повече, изчезват. Нали, повечето от нас се появяват и след една седмица пак са на тепиха. Но това е чиста глупост между нас, лютоядите, но само ние си знаем. Верно. Ице, ти какво ще кажеш? Твоите първи лоши спомени какви са? Аз за пръв не мога да се сета точно, но имам така доста спомени. Нали, след приятните идват лошите, разбира се. Аз съм имал такива моменти, нали, спане в колата, нали, напридиране и така нататък. И наливане на течности в промишлени количества, естествено, за да се предизвика повръщане. Да. Няма начин. И превъртане, треперене, брейкденс. Дай на Даринка да ни разкаже. Неизбежно всички, които са минали по този път, го знаят, така че нищо ново не казвам. Аз първо искам да споделя не по темата, но преди малко питах Ники как и какво се случва. Човека яде Каролина Рипър, но не каза лютомия, не каза болива, каза просто почва да ми се схващат дъвкателните мускули. Смятайте за какво става дума. Той е сериозен играч. Браво, бе. Ники преполови вече една купа и продължава да си мачка. Как си, приятели? Окей? Браво. Супер. Това е много добре. Аз съм минали само 12 минути. Аз имам така доста вяра в тебе, но пък ние. Много са и добре малко се чушки. движиш, Ники, така че... Не са и малко чушки, но Изобщо. да видим, да, ще е интересно. Сега, другия месец, дай да кажа, другия месец, тук гласиме да направим едно люто пиршество отново, от различен формат, защото нали всяка година гледаме нещо по-различно да направим и с нашите партньори на събраните решихме да направим нещо по-различно. Сега, разбира се, в центъра ще е Ники със световния рекорд. Даринка също гласи някакъв световен рекорд. А ти видя ли, че са обявили отново такъв някакви хора? Да, видяхме, коментирахме, ще ги смачкаме. Ще ги смачкаме, но няма да издаваме. Няма да издаваме какъв ще е рекорда, който Дарина ще направи. Така че другия месец, на 12-ти, сме приготвили нещо много интересно. Целият ден ще е изпълнен с всякакви люти изненади. Тук ще се превърне в някакъв експериментален вилидж. Хора ще идват да се тестват по всички звена. Като гвозди ще бъдат, разбира се, Ники, Дарина, лютото надяждане, което ще направим и чаленджите, които ще имаме през деня. Така че хора, отложете си плановете за морето, защото на морето това, което тук ще видите, никъде няма да видите. 12 ви чакаме тук, а от тук пък тръгваме на турне Пловдив, Варна и Бургас, където пред магазините на Chili Hills ще направим пак някакви доста интересни неща сме се мисли.
толкова са много, че не мога да ги изброя в момента, но следете ни в страницата. Не знам, Ванка, да прави ли нещо интересно? Дай да се включите нещо, да измислите за 12 и можеш да се включиш с нещо интересно. По принцип аз мога да направя медитация за ядене на люто, като люта церемония, по която... Нещо като какаовата церемония? Като какаовата церемония, да, но доста по-така взискателна. Нали, това е, лютата чушка е медицина и за сърцето, тя е медицина и за духа, и за ама характера. в такива количества май не е, по принцип много е важно прекаляването в живота, защото ако ти не прекалиш, не чупиш своите прегради, своите прегради, не влиза нова информация реално. Ти просто си седиш в едно познато и там си много добър, но прекаляването е истинския начин нещо ново да влезе в живота. Добре, можеш да обясниш на хората, реално, защото хората си мислят, че капсицина и лютите чушки, като прекалиш, може нещо много ги е страх. Не знам, защото хората ги е много страх, че мога да умрат, че ще им се пръсне в стомаха. Някаква гигантическа язва ще им се получи, дето цял живот няма да може нищо да е. Всъщност не е така, човек. Как да чупиме това? Сега, значи има две сили. Едната е електричество, другата е магнетизъм. И съответно лютите чушки внасят доста електричество в тялото. Електричеството е равно на живот, то е равно на съзнание, на присъствие, на координация, на воля, на сила. И поради тази причина, ако човек иска да внесе повече решителност, нали, да отреже нещата, които не го кефат, хората, които не го кефат, да събере смелост, нали, да спре да отлага, да изгради някакъв по-смел характер, лютите чушки са там на помощ. И то не е някакви люти чушленца, деца продават на пазара, а именно чушките над хабанеро, защото преди това просто не са люти чушките. Ами да, те хората просто си мислят каен, ще си капнат две капчици, стритат в кафето и ще живее вечно, ама всъщност не е точно така. И пък, нали, тук да не говорим за другите полза на лютото, нали, капсицина, като за кръвообращението, за противоартритните неща. Аз обичам да разказвам случката, където една жена, Леля Ели, идваше в работа. Леля Еми, извинявай. Леля Еми, поздрави, ако ни гледаш. Идваше на работа и цял ден сортираме чушки, края на лятото, нали, когато е сезона, идват по 300-400 кг в цеха и тя сортираше на ръка, цял ден работеше с най-дебелите ръкавици на света. И въпреки всичко, идваше на работа и си оставяше по две бутилки вода минерална в фризера и като си тръгваше си ги взимаше да си ги стиска в трамвая, защото си първат ръцете. Това е яко, в смисъл, защото това е, хората пари дават за такива... Не знам това колко е яко, в смисъл, 100 Каролина е малко екстремно, но малко да кажа, само може да каже, да. И много сме горяни, не съм горян, след малко можем да попреброим, на 17-та минута сме и имаме много време. Как се говорете вие нещо? Имаме доста време. Аз проема. Избира си едричките, което е много добре. Докато му е лесничко. То на него не му е трудно. Ако имаш нужда от нещо, само кажеш. Достигна до него. Аз ще мина тук. Важното е да не се отдава на Ще опитам ти стомна ти трябва. Това е жегата, след малко ще разхода. Така е. Горе-долу да видам как се движиш като бройки. Етапи. Ти що ги отдели ги нещо? Окей, за по-големи. Първо тях ще взема. Има си тактика, момчето, бе. Според мен тук има около 35 чушки някъде там, 340 чушки. Горе-долу половината. Половината мисля, че вече е наближил. Браво! Ти ги връщам. На 17-та минута. Като време е супер. Време е супер. Като обем вече. Хората имат ли някакви въпроси? Сега е момента да му ги зададеме. Може да пише Не се оплаквай. Ченето му се схвана на Ники. Значи трябва да тренираш на чене. Чай да не ти спира потока на вентилатора. Добре сме, според мен доста добре сме. Не, наистина не се движи изключително добре.
е просто... И по никакъв начин не личи отново. Не, Как е направо положението му е идеално. Погледни го, дори няма изражение на лицето. Точно. Аз в Берлин майката се опитваше. Майка е много интересно, защото Той винаги прави някакви физиономии, дето все едно умира и следващия момент прави някакви печели, човек. Това където беха с Джан Карло тук, нали, Джан Карло всички го аплодираха много, защото много искахме да видим някакъв нов шампион на тепиха и той самия беше супер кул. Джан Карло си маже Каролина Рипър в Джан Карло, дали ни гледа? Ако ни гледа, защото вчера го видях, че ни беше шернал. Hey, Captain Jack, if you're watching this, man, big up from Bulgaria. We see you at Ariete. Nikki is coming for the Intercontinental title. Ники, между другото, е на път за Ариети, където е финал ли се води за международната титла, за интерконтиненталната титла. Той си подсигури място, като спечели лигата League of Fire миналата година, така че Ники има стол подсигурен в Ариети, където ще ни представи и после се връща и реално финала на европейската титла тази година ще бъде в фермата на Чили Хилс, на София Чили Фест. Така че доста интересни неща ще се случват. Даринка, тебе ще виждаме ли това лято? Какво ще се случва? Ами, подготвила съм изненади, иначе да, Словения ме чакаме. Словения ще ходиш ли? Словения. Септември месец. Септември месец и октомври пък вече на родна земя тук във фермата, където всички ще ви очакваме. Така че наистина няма... Тук ще бъде по-горещо, отколкото на морето. И по-интересно, във всеки случай. Студеното горещо. Студеното горещо. Като миналата година то си беше доста горещо стана миналата година, мисля. Сега много хора не го знаят този факт, но лютата чушка всъщност е охлаждаща. Това, което прави горещото е защитната реакция на тялото. Ако се наедете с такива люти чушки, е много вероятно посред лято да ви е много студено след това. Не много, скандално студено. Направо ще замръзнете. Шехина, току-що коментира, Шехина is just commenting that the African champion is here. Let's give him a big up from Bulgaria. The guy, the champion from Africa, they just came back from League of Fire last month, and I was following this on the internet. There was a great championship, and Paul and Shahina sent some amazing pictures and stuff. So big up Africa from Bulgaria. Whoa. You're welcome to come over here anytime, especially at our Chili Fest. И за това, което говорихме, нали, е, че пък тази година ще е много интересно пак отново на наша родна земя. Някакси хората им харесват тук в България. Шехина и Пол и всеки, който дойде миналата година, това са хора, които обикалят цяла Европа, всички чили фестове. Те дойдоха тук и се влюбиха в нашото местенце. Просто толкова си изкефиха. Но брато, ти знаеш ли какво беше посрещането? Значи, в петъка, нали, имаше събитие тук на фермата и след това Шахина вика, айде, парти. Аз не съм се наспал, гадно ми е, искам да се прибирам да спя. Обаче викам, айде, веднъж се живее. Излезахме, отидохме на клуб, бяхме много хора, бяхме и унгарците дойдоха, Майк Джак, Джан Карло, Шахина. Имаш време, Ники. Въобще беше толкова яка парти, направихме, сигурно цяла нощ сме танцували в един клуб, поръчвахме музика, пускаха ни я, защото това да ти пуснат музика вече в днешно време, ти само дразниш диджеите. И те след това посрещане просто не можаха да се съвземат съвсем. Как си Просто тук ние сме доста силни и както се вижда за 2-3 години направихме световни играчи в лютото, е така просто. Да. Аз съм лютоят на 3 години. Нали? Да разкажа за Ванката, защото е супер интересно. Нали, Ванката като грабна титлата не миналата, по-миналата година на League of Fire. И хората викат, то колко люто яде, то сигурно цял живот яде люто. Историята аз я знам, защото аз го срещнах и до голяма степен имам някаква заслуга за това. Абсолютно пълната заслуга. Преди 3 години се срещахме на Interfood Expo центъра, той беше с неговия щанд на хляб въздух и просто дойде и се завъртя около нашия щанд, почна нещо, аз много люто не ям, той след 5 минути пак Ванката на нашия щанд.
зарезал си там хляба да му го продава Тони и не мръдна. Месец след това вече взе нашите сосове, почна да пробва всичко и една година след това спечели титлата на League of Fire. Ванка, не знам какво. 2 месеца след това отидох на лютото надяждане с лют шоколад на Коледа. Как се Почна да се понаяждам. Да. Бро, в момента, в който се почувстваш, спирай. Няма смисъл, ти си знаеш. Имаме много време. Време доста. То всъщност ние имаме цялото време на света, ние не бързаме за никъде. На 24-та минута сме в момента. Няма зор, тук сме да пробваме, да тестваме, да видим какво що около другите хора на фестивала и изведнъж бам на голямата сцена. Какво стана? Как стана това нещо? Стана изключително инцидентно. Това може би е най-лудата история в живота ми. Защото и на... Обърках пътя и се озовах в Чилхилс. Знаех защо съм... Аз понеже имам 3 язви, изведнъж обърках пътя. Реално бях гледала по-рано през същата година на документалния сериал, в който бяха включени и Майк Джак, и Шехина, и аз ям някакво люто, сосове, чушки, но никога не съм смятала, че някъде ще имам възможността да разкрия потенциала си. И просто гледайки тези хора и си казах, аз съм сигурна, че това са много готини хора и ако имам възможността да се запозная с тях, ще станем приятели. При което моята половинка ми каза, ти си ненормална, няма шанс ти да се запознаеш някога с тези хора, просто кога ще дойдат в България. При което той самия разбра, че те ще дойдат в България и не при кого, при вас самите Чилхилс и каза, край, взимам билети, водя те там, смисъл, това е. По този начин си показвам любовта към теб. Идваме, наистина изключително романтично, много ми хареса, разкри ми някакво в момента, не мога да го нарека хоби, вече е страст. Така че, да, много съм отворило ти някакви чакри? Със сигурност! Със сигурност! Който си зарибява по принцип. Закача си, така да се каже. Може би вината е и на Шехина, защото първият ден, в който ние се видяхме на двудневния ви фестивал, тя така от тук, от там, хапваш ли люто, дай да пробваме, дай да пинем коктейли. Аз мисля, че те се зарибиха много яко, защото... Те ме полетоха. И Шехина, и Кери, така се, ела тук, много си те харесаха талисманчи, някакво покрай тях, пробвай това, еде по едно люто шопче. На вечерта се празнувахме тук. Аз като човек, който няма инстинкт за самосъхранение, каквото ми дадат, аз нямам, може би това е прекалено люто за мен, аз го пробвам и после решавам дали ще страдам. И един месец след това отида на учител на състезанието на Тату Феста. Точно така. Спечели. Точно така. Това е зверско. Имаше ли мъже там? Яко ли беше? Ами да, имаше мъже, беше готино, всъщност финал беше срещу едно момче, което така наистина си даде зори той, имаше потенциал, но в крайна сметка, за жалост, не може да го асистират с медицински екип. Така ли? Да. И какво ялото там? Много неща минахме, почна се от халапеньо, в смисъл наистина от самото начало имахме различни типове лютос, тъй като имахме и ласаби, което удря различно, имахме сосове и минахме през всичко, като накрая всъщност стигнахме до Каролина, изядохме 5 или 4 Каролини, ще те излъжа. И след това ученителците просто ни извадиха останалите си чушки и казаха, ние не очаквахме, че вие ще продължите да ядете, вие ни оставихте без чушки, при което просто почнаха да вадят яща това и ние продължаваме да ги изяждаме. И накрая казаха спидран, да, с сос. О, спидран с сос! Директно го екснах, не се замислих, това беше. И как беше после? Беше много добре, между другото. Да, беше много скандално, защото всички тези големи мъже статуси, които целият ден ги татуираха там и бяха много застрашителни, идват при мен и бяха изключително стреснати, възхитени, не мога да им опиша точно емоцията, но наистина не очакваха, че това ще го направя и някакви такива хора да идват и да ме поздравяват за моя личен успех и да ми казват, че те не биха се справили. Значи много. Това е яко, аз съм го виждал, това между другото преди години правихме едно състезание с крилца, с атомичните крила на Чилхилс, на Street Chefs и се бяха записали Васето Бърнес, който е огромен мъж с бърка, един друг много голям мъжага се беше записал. И както се бяха записали, така се появиха едни две момиченца от някъде, от Витушка, с турбичките, купили си пълтенца, хубаво облечени, добре изглеждащи, 20 и нещо годишни момичета
какво става? Тук люто надяждане, ама искаме да се запишеме, ама тук, нали, окей, няма проблем. Записахме ги, едната имаше проблем, че беше веганка, пък то надяждането беше с крила, така че направихме някакви фалафълчета, които ги овъргаляхме в Атомика. Проблемът беше, че те останаха на финала и на нея нямаше вече какво вегетарианско да ядем и другата остана. Васето и другите мъже плачеха буквално и такива бърсаха мустаци бради. Тая мацка просто си изяде, спечели си всичко над всички мъже. Избърси си деликатно устата, взе си наградата за снимка, взе си чантичките и си тръгна. И всички бяха, много пъти съм го виждал това, по щандовете, където работиме, по базарите, винаги се появява някаква жена от някъде и просто ни, не знам, Ванка, ти как си го обясняваш? Нали, всички казваме, о, жената е раждала, това ли ще оплаши? Ами брат, от една страна, жената наистина трябва да може да роди. Половин час имаме до тук сме на 30. Как си? Много количество. Големи То не е малко количеството. Ще работим на начин на бързина. Ето виж, това е силата на... Това ще бъде силата. На бързина ще работим. Що за... Да. Ти беше с по една чушка, да? То на бързината си, смисъл на тия първите... Първото... На второто, той му беше останала една чушка на второто, ама една от тия чушки. Да, една на първо, една на второ. На първото, ако чушката е 15 грама, значи би трябвало да съм го подобрил. 125, защото те бяха 140. Една чушка не остана. Днеска сме тук да си го... днеска сме тук да си го усетиме, така че... Ма доста добре си направи. Доста добре. По момента. Не показва по абсолютно никакъв начин. Не, много е железен, не знам. Сериозен играч. Сериозен доста, братле, аз не знам. Аз не знам, другата седмица в Румъния, то няма смисъл. Те румънците, Вие всъщност на надяждане ще... Ами ще има надяждане, да. Що не дойдете, когато има надяждане? Дай нещо да се организираме. Ще бъдем там. Букурещ на 500 км, абсолютно сме отворили Грилфест, най-големия фестивал за барбекю в Европа. На националния им стадион строят цяло огромно нещо. Над 100 000 човека ще участват. И ние Чили ще имаме там пък голяма площ, където ще построим такъв пак то цирк нашия, който ще е с всеки чаленджи през деня и така нататък. Така че имате лаунж, VIP зон, нали, като наши най-големи семейни приятели, вече бих казал. Абсолютно. Така че ако имате път и ви се разхожда, Ники ще е там, ще мачка на голямата сцена. Вие може да се включите, защото още не сме събрали, записали се. Румънци, ама топа не е па много готин българите до 10 човека. Аз не знам, след това нещо, дали някой румънец би се усмелил пред Ники. Да. И сигурно ще има някой да пробва, но аз... Просто за да е седял на една маса с него. Добре. Не, сигурно някой може да има, ама не знаеш ли тази възможност да стигне до неговото ниво. Да, иска се аз моля да ги обърне да ги преброя. Ама не просто се появише така и така. Ти си яш, да ми пречиш. Не просто, нали, да си хапаш. Защото това, което виждаме е след най-добрите изпълнения въобще, които... А на Ники тактиката, извинявайте, че ви прекъсвам, приятели, но тяхте ли му тактиката? Той е големите, да стават дребосъците, да. Не коментирахме даже. Човек, защо го правиш това, бе? 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 54 чушки има тук. Демек той е на половината, 50 чушки е смачкал в момента. Обаче държа да кажа, вижте какво му остана, какви чушки му останаха. Нали, на фона на тези. И по-големи бяха. И по-големи бяха. Аз измерих от тебе. Доста по-големи бяха. Едната беше 18 грама. Я по-големи бяха. Тази е 13 човек, тази е 5. В смисъл, той ги е смачкал, тия 20 грамовите ги е смачкал вече. Не се чуш, това не е правилно никога в България, хора! Това не е правилно! Това в България не е правилно! Даже не знам, в региона. Ники направо си оставам хората да видят как изчезват. В смисъл, това не е, аз не знам. Не, няма да кажа, че не съм вярвал, защото в тебе вярвам светълна, но нали, през годините правим всякакви надяждания, всякакви люти надяждания, всякакви
люти какво ли не сме правили, но такова нещо не съм виждал. В смисъл, до сега 15 Каролини беше геройство. В смисъл, нещо такова. Даже ти май държиш рекорда. Не, май някой след мен да направим. Имаше... Ето, днеска вече е подобен. 12 аз миналата година. Ти днеска две, аз не знам. Мисля, то малко... Гледай сега как си вкарваме автогол, защото в момента ти като го правиш това, ние лютите надяжни, които ни предстои от сега да правим напред, ти така дигаш летвата, че те хората просто... Има пък какво, дали си ти, дали ще е Майк Джак, то винаги ще има някой. По-добре да е българи. Аз бях така. Момчета, какво мислите? В смисъл, той няма какво да мислим, защото се вижда. Той така дига летвата в момента, че... Тя вече е дигната доста. И те, какво ще правиш, бро? Еми, какво ще правя? Не знам, чуда се какво правя вече. Трябва някаква супер сила да си намериш, то. Не знам. Лютите надяждани, не знам и аз какво. Разбрали смисъл, няма да участват във всички състезания. Той трябва да мине в някаква пролига, според Ще мен. се редувате. Да, нещо ще мислиме някакви варианти, да нещо... По график. Някаква друга лига ли да търсиме някакви варианти за кия, защото няма как. То е недостижимо е това. Значи вариантите са или да го ликвидираме, или да го изселиме някъде, да ходи там някъде при ония идиотите като Майк Джак в Щатите да си чупат рекордите, защото са реално ние в момента уж на майтап, но така дигаме летвата тук в България, че аз не знам реално от сега на сетне цяло лято ни предстоят люти надяждани и така нататък. Те хората това като го гледат сега си казват, то какъв смисъл има аз с моите 5 чушки. Да, по света съм гледал достатъчно състезания. Това тук е на едно от най-високите места като представяне въобще в историята. Това е наистина, аз също обикарам навсякъде по света. Последно бях в Берлин, където Майк Джак така каза, заяви, че ще се пробва да изяде 200 Каролина Рипъри за един час. Реално изяда 85. Което ти след малко ще го минеш, неговото постижение от Берлин. Но наистина едно е да гледаш професионалисти от рода на Майк Джак, Джан Карло, хора, които ги гледаме в интернет, в YouTube постоянно, където обикалят света, летят, те са професионалисти, на тях затова им се плаща. Реално те тренират за това нещо и то много усърдно, те имат много тежки спонсори и така нататък и така нататък. Друго е да го видиш с наш човек, който преди години, като мачкаше на състезанието и неговите хора от групата, му викаха, Ники, сприме, утре имаме репетиция. Така че друго е да го видим и то да видим човек, който просто не само ги поглъща, а и не страда, мен. Това е нереално. Точно, да, държи се доста сериозно. Доста добре, браво. Само той си знае какво му е вътре, мъжага си е, това е ясно. Знаем, че не винаги това, което показва отвънка, го усещаш отвънка, но честна дума, аз съм изумен. Не знам хора. Да, абсолютно. Това, което се случва в момента. Не, че не съм вярвал, но наистина... Когато си го говорихме с Ники, нали, да направим нещо такова, той дойде с директната заявка, ама абсолютно категоричен. Нали, и аз съм към Ники, в смисъл, той е много зле, защото реално ти не знаеш, той самия не знае, мен. Ти не знаеш. Виж, какво нещо е вярата, да вярваш в себе си, брат, не е само това, значи това да отидеш някъде и да те подкрепят хора и особено хора, които разбират. Това е много голямо нещо. Значи така и тренировките върват, мотивацията върви, всичко върви много повече, когато е споделено с хора. Нали? Да си страдаш сам вкъщи, различно. Нали, да правиш нещо такова вкъщи, различно е. Плюс това какъв трябва да си, за да си поръчаш кило и нещо Каролина Рипър да те дойдат. Камби. Да. Така. Окей. Браво, Ники. Браво, Ники. Супер си. Браво, Ники. Браво. 38 минути. Браво, Ники. 38 минути. Искам да го видя това. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 45, 44, 46, 47, 48 и 9 Каролина. 51 Каролина Рипъри. Браво, бе! България такова нещо не е виждал.
Браво на Ники, браво на всички замесени, браво и на вас хора. Дай 5. И ви чакаме на 12-ти, поне вече знаеме къде ни е силата и на какво да работиме. Имаме един месец, Ники в момента на 38-та минута изяде 51 Каролина Рипъри. 38 минути. Чакай да бе, тук имаше май някакъв рекорд за 50 рипари за... добре, то не се бри. Има някакъв рекорд за 6 минути. А като грамаж как са? Не, няма грамажи. Защото той яде много по-големи чушки. Не, грамаж. Да, грамаж само първото. И затова ние ще наложим стандарт, в който ще изискваме реално да се мерят и грамажите и да се декларира всичко. Така че, хора, следете ни. Много се радваме, че бяхте тук с нас и че ни съпортахте в това нещо. Ние оставаме си пиеме спрайчето. Пък вас ви очакваме на 12 юли. 12 юли. Така че, чао от нас!